Израснали ли сте в семейство, в което думата на баща ви е била закон, а ролята на мъжът и жената са били ясно разпределени? Познато ли ви е това? Останете с мен до края, защото това видео е точно за вас. Патриархалното семейство е модел, в който мъжът е основната фигура, а жената и децата се подчиняват на неговата воля. В такъв дом любовта често се свързва с подчинение и дисциплина. Но какво се случва с детето, израснало в подобен тип семейство и свикнало да вярва, че неговото мнение няма значение? Хората, израснали в подобен тип семейства, често страдат от страх от отхвърляне, неувереност да изразяват мнението си, да защитават позицията си и да се свързват в здравословни отношения. Това може да доведе до вътрешни конфликти и ниска самооценка. Един клиент ми сподели, че в неговото семейство, когато искал да каже нещо, баща му отвръщал с думите: "Тук децата само слушат, те не говорят." Вследствие на това, клиентът ми сподели, че за неговите 40 години все още чувства трудност да изразява мнението си и да се защитава. Какво е решението? Първо трябва да осъзнаете този модел, че сте израснали в такъв тип семейство. На следващо място можете да потърсите подкрепяща среда, да започнете терапия, работа с лайф коуч или да влезете в среда, в която се чувствате в безопасност и да изразявате свободно мнението си. Постепенно ще свикнете и ще повярвате, че вашето мнение има значение. Ако искате да разчупите този модел и да живеете с повече свобода и увереност, не се колебайте да ме потърсите.